Вече ти разказах как роботите усещат. Те използват различни сензори. Може да имате сензори за цвят, ултразвукови сензори, сензори за допир и какви ли още не сензори. Само че тези роботи не стоят на едно място, те се движат напред-назад настрани и движението не става чрез сензор. Настанявай се удобно. Днес ще си говорим за задвижващите механизми на роботите. Представи си ги тези задвижващи механизми като мускулите на робота. Задвижващите механизми им помагат да ходят, да вдигат предмети, да рисуват, че даже и да танцуват. Добре, но как точно роботите разбират кога и къде да се движат и кога да започнат да танцуват? Ето тук вече се намесват познатите ти сензори. Роботите използват сензорите си, за да събират информация за заобикалящата ги среда, например къде се намират обектите, на какво разстояние са и дали нещо ги докосва. Ей, сега ще разбереш какво имам предвид. Вземам за пример робота прахосмокачка. Когато той открие обект на пътя си, сензорът за допир изпраща сигнал до компютъра. След това компютърът казва на задвижващите механизми да променят посоката на движение на робота, за да се избегне препятствието. По този начин роботът може да се движи из стаята без да се блъска в нищо. По подобен начин робот с ултразвуков сензор може да измерва разстоянието до обект, например до стена. Сензорът изпраща звукови вълни, които се отразяват от стената и се връщат към сензора. Компютърът на робота изчислява на какво разстояние е стената и казва на двигателите да преместят робота по съответния начин. И задвижващите механизми вече си знаят работата. Задвижващите механизми, които помагат на роботите да се движат, са най-различни видове. С теб ще си поговорим за най-често срещаните мотори, ще ги чуеш и като двигатели. То е едно и също. Аз ще използвам и двата термина, за да свикнеш. И така, двигателите се използват доста често в роботиката. Хем са лесни за управление, хем осигуряват голяма мощност. Как работят двигателите? Това е лесен въпрос. Те просто преобразуват електрическата енергия в механична, което означава, че приемат електричество и го превръщат в движение. Хайде сега към най-често срещаните видове, които ще използваш и при построяване на роботите си. Така, имаш двигатели за постоянен ток, имаш стъпкови двигатели, имаш и сервомотори. Обяснявам кой от моторите какъв е. Ето и двигателите за постоянен ток. Тях можеш да използваш за задвижване на колелата, ръцете или на други движещи се части в твоя робот. Има си начини, по които можеш да контролираш и скоростта на двигателите. Стъпковите двигатели, те са различни. Те могат да се движат на точни стъпки или под точен ъгъл. И точно за това се използват в 3D принтерите. Там прецизността е много важна. Използват се също, когато задачата на робота е да нарисува нещо. Използват се и за прецизното движение на роботизирана ръка. Окей, вече знаеш как да задвижиш колелата и ръцете на робота, знаеш и какви двигатели се използват в 3D принтера. Ами в ставите на роботите какво ще поставиш? Там ти трябва друг вид задвижващи механизми. Трябват ти сервомотори. Сервомоторите са полезни там, където са необходими прецизно движение и контрол. Точно за това ще ги използваш за ставите на роботите, ръце, крака, където са необходими. Сервомоторите ще ги видиш още в количките с дистанционно управление, в различни движещи се кукли, даже и в самолети. И така, толкова от мен. Остана ни да обобщим най-важното. Роботите често използват различни задвижващи механизми, за да се движат. С теб днес си говорихме за най-често използваните двигатели. Двигатели за постоянен ток, стъпкови двигатели и сервомотори. Тези двигатели преобразуват електрическата енергия в движение, което позволява на роботите да ходят, да вдигат различни предмети и въобще да изпълняват различни задачи. И когато вече комбинираш тези задвижващи механизми с сензори и компютърни мозъци, роботът ти ще може да се ориентира в пространството, така в околната среда, да взема решения и да се учи от опита си.